Ти кога сте, господин Бойко Борисов? Първо да бъда на Александър Вики и този част от нашите представи. Винаги започва с това, че няма да нашите съюз. И нашите срещи винаги са в телефонските политика, развитие, просперитет. Нашата политика е целява най-красивите светове място на света. От Дунава, Северна, Европейски, Президент, и другите държави, като население, като брутен вътрешен продукт, без да подценяваме, и в същото време имаме огромен потенциал за развитие. Именно с инфраструктурата, с Гърция правим много, София магистралата върви, до година и половина ще бъде готова и последната ни отсечка в сръбската граница. Ще бъде готова